Днешният ден на компанията ни Бобдрако АД отпразнува своя рожден ден с подобаващо 3-дневно Honda Motor Show, по време на което представихме новите Honda Civic, хетчбек и седан. И по време на нашето 3-дневно изложение видяхте и лимитираната серия CRV Anniversary Edition, специално посветена на нашия CRV. Както вече всички знаем, обновяваме на моделната гама и разбира се, най-важният и най-интересен модел, който представяме днес, неговата премиера в България, Civic Type R. Тази година се навършва 25 години, откакто започна серията Type R. Тя започна с Integral, мина през NSX Type R и разбира се, се утвърди през последните години с Civic Type R, който ще ни достави приятели мигове как и града, така и на състезателната действа. Дами и господа, Civic Type R.